Добър вечер, драги зрители. Слушай се, нещо ме чува. Тази година заваля сняг с много силни обороти. Тази година ние сме тук за Луната и за нейната жизнено важна тема в момента, в който се появи който и да е човек. Да, ще кажете вие, да, за това, че това време е доста неприемливо. За това, че ние не сме тук за да се стоплим, ние сме тук за да говорим за луни. Ексклузивно интервю, специално от градинката, за да може да ви каже един човек случайен, да ви каже: ето господине, заповядайте господине. Ето един съвсем случайен човек. Да го питаме защо смятате така за Луната. Кажете господине за Луната нещо. В България младите все повече трябва да се инициират с проблемите и да правят все повече креативни неща. Ето, например, да вземем. Ето, имам билетче за метрото. Преди малко дойдох с метрото. Така. Сега. Вие сте един от малкото хора, които... Да, аз проявявам креативност, просто мисля, че единствено това е начина. И ето, например, да вземем. Вземете, ето сега. Имам билетче, пътувах с метро. И сега го взимам. Наистина това е най-обикновено билетче. Най-обикновено билетче. Да, наистина. Вижте го. Да, съвсем същото е, да. Рязано. Да. Защото ето започваме да изрязваме билетчето. Започваме да изрязваме билетчето. Изрязваме билетчето. За да има повече креативност, трябва да има въображение. Нали? Да, наистина започваме да режем билетчето. И докато го режем всъщност, само вижте, се появява красива форма. Сега, овца, дами и господа, това е овца. Това е истинска овца, не знам защо. Никакви усилия. Страхотно. Въображение. Наистина прекрасно. Заповядайте. Подарък за мен. Това е наистина нещо, което не може да пропуснем. Може би сте чували за нашето предаване, но ние... Кое предаване сте вие? Коя телевизия? Ами снимаме просто съвсем случайно... Кога ще го давате? А вие търсите ли си работа? Да, търси си работа. Да, той си търси работа. Затова заповядайте с мен. Щом си търсите работа, настанявайте се удобно. Благодаря за подаръка, между другото, наистина е просто прекрасен. Имаме няколко въпроса към вас, тъй като нали си търсите работа. Първи въпрос е един от най-сложните. Въпросите ги задаваме ние, вие ги слушате. Първият въпрос, който ще ви зададем е: с какъв опит сте в тази длъжност, която заемате? Голям. С голям опит съм. Голям? Голям опит. Голям. Вече 3 години. Ами това никак не е зле. Зле. Следващия въпрос, който е доста неудобен, както за нас, така и за вас. Каква заплата очаквате? Минимална работна заплата. Минимална работна заплата. Минимална работна заплата. Вече става все по-добре. Още един въпрос, който не знам как ще отговорите на него. Разкажете ми нещо повече за себе си. Ами какво да ви разкажа? Нищо. Имате ли опит в стресови ситуации? Ако да, какъв е той? Да, имам опит, смея да твърдя. От доста време се занимавам с стрес. Свикнах да работя в стресова среда. Сега вече нищо не ме стряска. Ако искате, ето, например, може да направим един малък тест. Аз, например, работя. Да. И вие се опитвате да ме стреснете. Чакайте, още не съм започнал да работя. Добре, извинявайте, не знаех точно как да ги направя. Да. Сега, аз, примерно, започвам работа, вие се опитвате да ме стреснете. Давайте, започвайте сега. Паха! Извинете, колко ви е часа? Ето, виждате как изобщо не се стряскам и това не ми влияе. Добре ли беше? Наистина беше прекрасно. Бих ви помолил дори още един път да ме изплашите. Аз да ви изплаша? Да, наистина не. Ох, леле! Как е възможно това нещо? Наистина прекрасно. Прекрасно, наистина. Благодаря ви за това интервю. Наистина
Виждате, дами и господа, виждате как в днешно време благодарността не се зачита от никой. Тя е просто забравена. И това, защото хората не успяват да благодарят, а просто казват мерси, за това, че забравят българската дума благодаря, за това, че всеки е неблагодарен. Заради това, че когато си на прага да предложиш работа на някой, да му дадеш хляба в ръцете, той просто бяга. Той бяга. Бяга от отговорност, бяга от работа, бяга от най-близките си, бяга от живота, бяга да се спаси. Но как ще се спаси себе си без работа? Как ще се спаси себе си без работа? Краде. Крада за това, защото вече няма какво да правя. За това краде.